Другото много важно нещо при първоначалната консултация и предвиждане, когато се взимат размери, това, което е било важно да се предвиди тук при взимането на размери специално на тази тераса е, понеже имаме метална конструкция, не е хубаво да бием директно ПВЦ до грамата към метала и в случая сме предвидили 2 см фибран, т.е. приспаднали сме по 2 см от цялата обиколка на дограмата, за да може да се сложи фибран, който да прекъсне връзката между метала и ПВЦ-то. Другото много важно нещо при първоначалната консултация и предвиждане, когато се взимат размери е винаги да се попита какъв ще бъде тавана, какви ще бъдат осветителните тела, съответно ще има ли простор, няма ли да има много голяма част от балконите, но не искат да си закачат простор. Каква е идеята на това питане? От отваряемото крило стандартно до края на профила имаме 3,5 см, 4 зависи, 3,5 да кажем. В случая имаме едно допълнително уширение, може да го видите, то се разделя тук лепенка. Това уширение, сега ще ви изложа точно колко е, но имаме допълнително уширение, може би е 5 см, плюс профила. Идеята е да свалим отваряемата част на крилата малко по-надолу, за да имаме място за окачен таван, вата, евентуално някакви осветителни тела, които да паднат от тавана, да не са вкопани. Това е много важно да се предвиди при такъв тип на дограми. Другото важно е, много от случаите клиентите идват при нас и казват, искам да е 100% отваряема площ, за да се мие по-лесно прозореца отвънка. Това не във всеки случай е удачно и не във всеки случай го препоръчвам, защото както тук имаме дръжка, ако тук имахме сега крило отваряемо и дръжка, това крило няма да може да се отвори на 180 градуса, както може в момента, а ще да стои на 90 градуса навътре в терасата. Съответно, вие може да го ползвате само единствено, когато се мие. През останалото време е по-скоро пречка, защото тук имаме летящ делител, което ще рече, че когато отворим двете крила и ги завъртим на 180 градуса, това ще остане изцяло отворено. Ако имахме отваряеми крила в съседство, те нямаше да позволят да се отворят на 180 градуса и губим средния прозорец като опция, да стои постоянно отворен.